Винаги на упражненията за горна гърда не е толкова важно това, което повечето хора ще ви кажат, да пускате максимално назад. Като пускате максимално назад, да, разтягате гърдата страшно много, обаче разтягате и рамото, което означава, че автоматично вие при самото избутване започвате да избутвате и с рамото. Защо? Защото рамото, като е било под напрежение, за да се върне, веднага тръгва първо рамото преди гърдата. Затова пробвайте, като правите дори на дъмбели, на машина, на каквото и да е, като правите, пускайте точно лактите до нивото на раменете и след това, като избутвате нагоре, дърпате самото рамо назад, бутате лактите нагоре. После ми благодарете отдолу в коментарите. Здравейте хора, добре дошли в днешното видео. Днес, 3 седмици преди сцена, или по-точно 20 дни, ще ви покажа как потече една моя тренировка за гърди. Съм със свичър, защото си пазя формата, не искам да се я показвам за момента, защото почва да се оформя лека полемика в Испания, че ще хода, някои хора се притесняват, други се мислят, че ще ме бият. Така че стоиме затворени до края и накрая ще отворим да видим какво ще се случи. Айде започваме. Почваме първо упражнение, тук в лайсна машина. Това е вработващо упражнение. Правим 3 серийки, като докато правим едната ръка само държи да е под напрежение, правим с другата. 8, 4, 5, 6, 8, след това сменяваме. 2, 7, 8 и сега правим 8 с двете. 1, 2, 3. Винаги като почвам да правя гърди, почвам или с флайс на машина, или с флайс на кабели. Това е, за да може да направим mind muscle connection с гърдите и горе-долу да тялото ми и мозъка да знаят, че ще правим гърди следващата тренировка и да се концентрираме изцяло на гърдите. Сега следващото упражнение, което почваме, е права лежанка на Смит машина. Както повечето от вас в канала ми знаете, че тези машини на паната са ми любими, които са с дръжки, не с лост, смитовете. Както тази за долна и средна, така и тази за горната, така че ги вкарвам във всяка една тренировка за гърди. Оба! Тук идеята е да я правим без да почиваме абсолютно никъде. Не почиваме нито горе изпънати ръцете, нито долу. Както забелязахте, избутвам експлозивно нагоре и веднага след това почвам да пускам бавно. Както усетя, че съм разтегнал на макс гърдата додолу, веднага връщаме нагоре. Няма ги тези почивки нито горе, нито долу, нито примерно като почиваш да пускаш бавно на половинки. Идеята е да има постоянно движение без почивка. Спри го сега, ако искаш. Сега направихме там на средната част, веднага минаваме на горна част. Тук правим абсолютно също. Пускаме бавно, дигаме експлозивно, без абсолютно никаква почивка и идеята е горе-долу да търсим откат. Както виждате, съм сложил малко килограми,
защото вече втори ден разреждам. Почти нямам сила, на едно кръв съм, предполагам се вижда и по физиономията ми. Ама това е част от играта, няма как. Сега почваме четвърто упражнение, ще направим флай с кабели, като тук идеята е да събираме горе пред лицето. Не го правим тук на гърдите, а горе пред лицето. Идеята е влиза тук само горната част на гърдата. Сега тези тренировки не са, пак казвам, не са окей да ги правите вие, просто снимам ги да ви ги покажа как се процедира преди състезание, защото в момента вие, ако правите тази тренировка, които гледате клипчето и не сте на 20 дни преди състезание, въобще няма да усетите, няма да почувствате точно там, където аз се чувствам, както на мен влиза в определения мускул. Точно за това се казва преди състезателна подготовка, защото аз се готвя за състезание. Вие ако не се готвя за състезание, малко безсмислено да правите такъв тип тренировки. Сега почваме тук, правим една машина за кофички, като сме изправени максимално нагоре, лактите изкарани напред, да влезе само гърдата. Правим 3 серии до откъса. Приключихме тренировката с гърди. Сега в момента почваме да правим трицепс, като ще направим само 2 упражнения по 2 серии. Почваме с трицепс машина за френско. Правим 2 серийки. Оба! 2, 3, 4, 5. Тук сега, както виждате, съм сложил супер малко килограми, сложил съм 20 кг. Защо? Защото остава супер малко време за състезанието. Вече съм на много нисък процент подкожни мазнини, почти няма никаква вода в тялото задържана, което означава, че и ставите ми вече почват леко по леко да се поизсушават. И най-важното е, както може би повечето от вас знаете, което е напълно нормално, в тези моменти да се пазим от контузии. Затова е много по-важно да се прави с малки килограми, за да няма толкова напрежение в стаите. Защото е сега, примерно тук, ако
сложа повече килограми, като пусна назад, ще има страшно напрежение в ставите, което не е окей. По принцип избягвам да ги правя тези движения, обаче може би вече от следващата седмица ще ги изключа. Си остана предимно на кабели и въжета, което същото важи и за след състезанието, защото след състезанието ти си обезводнен, докато възвърнеш мобилността и всичко, цялото смазване в ставите, което е, тези упражнения са много рискови. Сега почваме последно упражнение за трицепс. Тук правим с въжето. Така познатия ви вече изомикс, който означава 5 повторения, държиме долу 5 секунди, 5 повторения, държиме 5 секунди, 5 повторения, държиме 5 секунди. 3, 4, И това беше тренировката. Както виждате, не е нещо вау в момента. Както вече казах, разреждам втори ден, така че е напълно нормално тренировката да е малко по-лека. Също така, сега ще загатнем малко с формата. Ще ви направя няколко пози и оставете отдолу в коментарите. Мислите ли, че ще разбутаме малко нагласите в Испания? И ето ме, вече съм си вкъщи. Приключи тренировката, прибрах се, хапнах и сега се вземам с обработката на видеото. Също така, в това видео исках да ви споделя, че приключвам с моята треньорска дейност. В момента се концентрирам изцяло в състезанията и след като минат тези две състезания, които имам сега, имам идея за направата на нещо, но за това ще ви уведомя малко по-натам, вече като се подсигурят нещата. Не искам да говоря предварително. Бях си планувал да прекратя треньорската си дейност от януари, да си доработя с клиентите, с които работя сега, но нещо много интересно, както повечето от вас знаете, аз снимам в Fitness Titanium, хода тренирам в Fitness Titanium, обаче треньорската си дейност извършвах в Fitness Flight. Обаче, какво се случва? Тук в фитнеса управителя, не искам да му споменавам името дори, страшен идиот. И извинявам се за израза, но просто това е така. Защо? Сега ще ви обясна. Първоначално този господин ми се правеше на интересен, защо една моя клиентка удря медицинската топка в земята. Знаете, тези медицинските топки, които са за кондиционни тренировки, които са по-лекички, около 3-4 кг. Аз правех високоинтензивна тренировка с една моя клиентка. Той дойде и почна да прави забележки, че тая топка не може да се удря в земята, защото щяла да се скъса, разбираш ли. В смисъл, това е все едно да кажете на един футболист да не рита футболната топка, защото ще я скъса, или на един боксьор да не бие по боксовата круша, защото ще я скъса. В смисъл, някакви пълни малушени. След това почна да прави проблеми за снимането в залата, защото виждаш ли, било политика на фирмата да не се снима в залата, което в последствие се оказа пълна глупост, защото обърнах към хора, които могат да попитат собствениците на залата и те казаха, че няма абсолютно никакъв проблем, може да се снима, дори това е безплатна реклама на залата, за което те не виждат абсолютно никакъв проблем да се снима.
Оттам аз почнах да снимам, той господин въпросния управител постоянно ме гледаше накриво. И черешката на тортата беше онзи ден, когато аз след тренировка слезнах долу в залата за групови тренировки. Уточнявам, нямаше групова тренировка, в следващите часове нямаше групова тренировка. Това се случи в петък, мисля. Да, може, ако някой не вярва, да влезе в сайта на Flies и да види в петък колко групови тренировки има. Аз бях около 3 часа някъде там. Имаше тренировка чак в 6:20 или нещо от сорта. Следствие на което аз си позирам долу в залата, оттам се гасят светлините. И аз се чудя какво става, отварям вратата, а самата зала е малко по-надолу. В смисъл трябва да следиш като един етаж, имаш стълби. И този въпросният господин стои отгоре и ми се прави интересен и вика: ти питал ли си някой да слизаш долу в тази зала, харчиш ток, сега трябва да дадеш 30 лева за ток. И аз останах като ми кипна, като поудях, защото, както всички от вас знаете, ползвам препарати. Препаратите правят една идея малко по-агресивен, ако по принцип си агресивен, аз съм. И оттам като поудях, стана едно викане. Благодарен съм, че не направих някой гаф да се сбия с човека, т.е. да го пошамара, защото е някакъв маймун, както и да е. Оттам почна едно викане, каране, целият фитнес почна да ни гледа. Добре, че се осъзнах, събрах си мислите и просто той се дръпна настрани, аз се дръпнах и си тръгнах. И си казах, че това е момента и знак аз да приключа с треньорската си дейност в тази зала. Не искам повече да стъпвам в тази зала, не искам да вода нито един клиент там. Винаги, това ще го казвам на абсолютно всеки един човек, дори в момента чакам да си направя среща с собственика на залата, защото аз съм треньор в тази зала откакто е отворена. Минали са доста клиенти, доста от които доста по-тежоспособни. На всяко идване в залата са оставили поне по 20 лева на рецепция за кекчета, кафета, редбули, кърпи, паркинг, неща, работи. И просто е такъв човек прави така, че да не могат да просперират въпросни бизнеси. Затова, който от вас ме гледа и има бизнес, винаги да проучва персонала си. Защото заради някакъв такъв индивид, който му се дават малко правомощия, оттам почва да се прави на който съм аз. И по една или друга причина фитнесът губи. Аз не казвам, че съм който и да е нещо, че парадирам или че съм завел страшно много хора. Не, напротив, завел съм малко хора в този фитнес, но всички хора, които съм завел, са били по-тежоспособни и са били потенциални клиенти, защото имам клиенти, които са от 2 години и половина, почти 3, откакто е отворен фитнеса, плътно всеки божи ден с мен в залата. Така че кофти, но просто това беше знак от съдбата, че трябва да прекратя. Отделно аз винаги съм ходил в фитнес Титаниум да тренирам гърба, защото в този фитнес, който аз тренирах, няма машини за гръб. Трябва да по 20 минути да пренастройвам кабели, пейки, да обикалям и целия фитнес да носа. Затова аз предпочитах, ходя си в Титаниум, правя си нещата. Така че сега, който иска да се виждаме, може да ме намери в фитнес Титаниум Иван Вазов и Студентски град. Пак казвам, прекратявам с треньорската си дейност, но ще съм там. И общо взето, това беше всичко от днешното видео. Благодаря на всички за подкрепата. Знам, че бях малко по-неактивен тези дни с видеята. Просто трябваше да се напасна с режим, храна, тренировки и затова се забавих малко. Сега се надявам да захапеме този метод, който сме сега на него, на този начин на ядене, този начин на трениране, макар че те се редуват на 3 дни, горе-долу знам 3, знам как са. И се надявам да имам повече време да снимам. Така че, благодаря на всички отново за подкрепата, не забравяйте да се абонирате за канала тези, които не сте, да оставите по един коментар и се виждаме на следващото видео. Чао!